следващата ни тема, която ще е посветена на това, което се случва с недвижимите имоти. В България тя е особено важна, чувствителна и много любопитна, защото за голяма част от хората всъщност имотите не са просто място за живот или за ваканция. Всъщност това е един от основните инструменти за съхраняване, натрупване на личното нетно богатство на домакинствата. Всъщност тук имотите вземат една огромна част от личните финансови активи. Така че в следващите минутки ще си говорим точно за това. Какво се случи последните години на имотния пазар, какво ще се случи следващите 10, 20, 30, как се променя представата на хората за имотите. И можем да направим паралел с това, което става тук и това, което се случва в Европа. Сега ще поканя при мен Полина Стойкова, която е изпълнителен директор и съсобственик на Bulgarian Properties, една от най-влиятелните и така с най-богата история имотни агенции в България. Заповядай. Благодаря. Здравейте. Толкова много неща има, които да кажем, че просто чуя се откъде да започнем, айде оттам. Това, което стана дума в предния разговор. България, това и Митко го изтъкна, някакси се измъкна от неприятната ситуация, в която бяха поставени много кредитополучатели в Европа. Има държави, в които вече съвсем открито се говори за ипотечни кризи. В Англия, в Швеция лихвите скочиха доста и има затруднения с изплащане на тези заеми. В България лихвите не мърдат, близко се до историческото си дъно, търсенето на имоти точно обратното, остава си близо до историческите върхове и общо взето тази ситуация изглежда почти толкова хубава, че може и да човек му струва невероятна. Какво се случва? Ами на практика да, лихвите видяхме през тази година, че по ипотечните кредити почти са без промяна, даже официалната статистика на БНБ показва едни и същи нива в последните 3 месеца по новоотпуснатите кредити. Всъщност нашия разговор идва много на място след банковия панел, където стана ясно, че някакви резки колебания от тук нататък също не се очакват, което е страхотна новина за хората, които биха желали да изтеглят ипотечен кредит те първа. А те не са малко, защото има много хора, които са закупували имоти в процес на строителство и тяхното финансиране те първа предстои. Именно това, че всъщност банковото кредитиране и достъпността движи пазара на жилищни имоти в най-голяма и най-пряка степен. И всъщност през тази година видяхме, че именно с разсейването на опасенията от бърз растеж на лихвените проценти, на пазара се завърнаха хора, които търсеха своя нов дом и които имаха вече смелост да го направят, защото предходната година като че ли повече бяха страховете, свързани с инфлацията, с повишението на лихвите и активните пазарни частници бяха по-скоро такива, които искаха да спасят спестявания и да закупят с инвестиционна цел. Между другото, България е доста напред и в няколко европейски, дори бих казал световни класации в момента по процент на поскъпване на жилищата, въпреки всичко. И сега не беше чак... То си беше отдавна, 2008 година, когато така беше последната наистина дълбока корекция на имотния пазар. Сега, ако има някаква корекция, тя как я виждате? По-скоро, може би, като типове имоти, които се търсят, или секторна, или пък регионална някаква, или въобще може да направим някакъв паралел с тогава. И аз си го кажем направо, има ли части от жилищния пазар, които приличат малко на балон? 2008 всъщност препратка към началото на дискусията, бях на 26. Точно тогава открих, може би, смисъла на това да изследваме пазара и да предоставяме повече пазарна информация, което така аз съм доста ангажирана и правиме до днес и като компания, и аз лично. И всъщност така, през тези години, в които наблюдавам отблизо и участвам на този пазар, не бих казала, че има ситуация, която е сходна с миналото. Винаги си казваме, да, следващия път ще сме по-подготвени, защото 2008, нали, всичко ни изненада така жестоко.
но предпоставките за различните кризи винаги са различни и във всяка една година има някакво сътресение, което оказва влияние върху пазара на жилищни имоти и то е неизбежно. Така че в момента аз корекции по-скоро не виждам да са възможни да се случат. По-скоро това, което виждаме на пазара е, че се забавя още темпът на нарастване на цените, а нашите данни за третото тримесечие сочат, че вече ръстът на цените в София е около 6% на годишна база, което е близо и до инфлацията, която е измерена също на годишна база. И виждаме, че пазара се успокои, цените се задържаха на сходни нива и всъщност имаме една много активна търговия с имоти. Даже бих казала, че този месец октомври е върхов за пазара не само през тази година, а и може би за последните няколко. Как изглеждат нещата от гледна точка на достъпността? Защото за широката публика много често се споменават цени, всеки знае горе-долу къде колко струват имотите на квадрат и така нататък, хората си правят справки. Но всъщност, ако върнем лента, направим едно сравнение с годините назад, съотнесено това към доходите на българите, има ли някаква промяна? Тоест, да кажем, с една средна работна заплата, колко квадрата може да си купиш днес и колко можеше през 2008 или 2003? За 2003 не разполагаме с такава информация. За 2008 бих казала, че някъде около 3 работни заплати, средни за София, бяха необходими за покупката на 1 квадратен метър жилищна площ в столицата. В момента, по наши данни, е необходима малко повече от 1 заплата, средна софийска, за покупката на среден квадратен метър жилищна площ, което е едно от най-добрите съотношения, които съществуват и всъщност то се дължи на факта, че през изминалите 15 години, с изключение на последните 2-3 години, доходите нарастваха по-бързо, отколкото цените. И доходите продължават да нарастват, така че в голяма степен успяха да компенсират и това бързо нарастване на цените. Не така стои въпросът обаче в някои от другите големи градове на страната, където виждаме, че от края на миналата до тази година има разлика в по-голяма степен с влошаване на достъпността. Примерно в Пловдив, в Варна и в Бургас, като че ли пазарите, имотните вървят с бърз темп, гонейки столицата, докато доходите са доста по-ниски и всъщност там е необходима в тези 3 града след София, може би около 1,3 работни заплати в населеното място за 1 квадратен метър жилищна площ, което също пак не е твърде лошо като съотношение, предвид и на достъпното банково финансиране. Сега няма как да говорим за следващото десетилетие, без да включим в разговора и технологиите. Изкуственият интелект много професии създава. Някои хора казват, че много стари ще изчезнат. Във вашата сфера как стоят нещата? Умните жилища са тема, която сега не знам тук колко от купувачите имаме в топ 5 приоритетите, да кажем, но със сигурност е тема. Тема, особено за младите хора. Как променят технологиите този пазар и в каква посока и може би според теб с какъв знак положителен? Много е комплексен въпросът. Аз даже бих казала, че следващите 10 години трябва да ги разглеждаме от призмата на миналия ноември, когато пуснаха ChatGPT, достъпен за широката публика. И само за 1 година имаме изключително големи промени, които настъпиха и при нас. Те са свързани в голяма степен и с процесите, които остават зад кадър, по обработката на информация, писане на текстове, преводи на различни езици, каквито ние правихме в голяма степен ръчно през годините, за да можем да стъпим на различни международни пазари. Създаване на съдържание за социалните мрежи. Всичко това вече ChatGPT дава възможност, а и различни други платформи, които са базирани на изкуствен интелект, дават възможност да е много по-бързо и лесно. Сега сайт се прави за буквално минути. Едно съдържание може да бъде форматирано в различни езици, за различни платформи. Правим видеоклипове с субтитри на китайски и можем да ги дублираме с нашия собствен глас, което, разбира се, крие и доста рискове. Но искам да кажа, че само за 1 година ние направихме огромен скок
в рекламно отношение, в съдържание и възможностите са страхотни по отношение на това да се оптимизират именно тези процеси, които винаги са били много трудоемки. Всъщност да се концентрираме към това да бъдем повече с хората, където обменяме идеи, където всъщност всеки има нужда от човешки контакт, което беше вече отбелязано, защото това ще остане в сърцето на бизнеса, който правим, на услугите, които предоставяме. Също така, изключително важна роля има технологиите в представянето на имотите. Значи ние 2003 година стартирахме, като направихме революция с това, че представихме имотите с много снимки, цифрови снимки в интернет. Тогава обявите бяха без снимки, а също така и в голяма степен на хартиени носители, във вестници. След това вече извървяхме пътя през правене на клипчета с фотоапарати, преди YouTube още, след това Skype погледи, през Viber и до ден днешен и стигаме до 360 градусовите турове, които човек може да гледа и с виртуални очила. Така че всъщност стремежа на нашата индустрия е да представяме колкото може повече информация за един имот, за да може клиентът да се подготви преди да отдели време да го посети, защото много от клиентите вече изобщо не се намират в дадения град или населено място, където се интересуват от закупуване на имоти. Следващата стъпка може би са някакъв вид роботи, които да подпомагат... Метавселената, сигурно нещо там. Не, по-скоро като устройства поставени в самите имоти, които да могат да предават информация, да показват детайли. За да може, всъщност в нашата работа основна, това, което губи време, е ходенето на огледи, на срещи и всъщност и до ден днешен ние не можем да намерим, например, решение как можем да автоматизираме процеса по запазване на час за оглед, както примерно това виждаме, че се извърши много успешно в здравеопазването. Имаме такива успешни приложения. Ние в момента звъним по няколко телефона, като питаме може ли, кога може, ама евентуално в неделя, по обед и така нататък. Така че в тази сфера трябва много да работим. Тоест, технологиите, те ще ни помагат да оптимизираме подготвителната част на нещата, информационната, анализите и данните, които винаги са били недостатъчни, а сега могат да бъдат събирани на едно място и обработвани от изкуствения интелект. Защото процеса по покупка или продажба на един имот продължава често пъти, много пъти го виждам това с години и всъщност през това време клиентът може да бъде обслужван по различен начин, чрез различни технологии. То вероятно и бюрокрацията играе голяма роля в това дълъг процес, защото ако се дигитализират голяма част от процедурите там... Да, например, обследването на собствеността, често имаме много заплетени случаи, трябва да се прегледат много документи, а технологиите това го правят доста лесно и успешно. То там не се изискват кой знае някакви технологии от бъдещето, по-скоро някакси воля и... Да, и другото, което то не знам дали ще се случи в следващото десетилетие, но това са вече смарт договорите, базирани на блокчейн технологии, прехвърляне на собствеността чрез блокчейн, което всъщност е може би една от основните функции на този вид технология, с изключение на криптовалутите. Сега обратно към темата човешката. Как се промени визията на хората за техния дом? Станахме през годините, през 2008 аз бях на 26, станахме свидетели на най-различни тенденции. Имаше тенденция, говоря тук за България, да се насочат хората към покрайните по подобие на големите градове в Германия, САЩ и така нататък. След това видяхме обратната тенденция. Централните части да стават по-атрактивни отново и хората да се връщат там. По време на пандемията видяхме коренно преобръщане въобще на пазари и желанията на клиентите да живеят на различни места. Какво се случва в момента и кои ще са най-предпочитаните места според теб за покупка на имот, за живот, за ваканция в следващото десетилетие? В момента като че ли забравихме пандемията и се върнахме пак към това да живеем в градовете, в техните развиващи се квартали, да купуваме ново строителство. Престанахме толкова активно да търсим селски къщи, защото живота на село се оказа не толкова романтичен и лесен, както звучи.
Но всяко едно от тези пренастройвания на интереса, на търсенията на хората оставя по нещо след себе си и всъщност ние в момента де-факто имаме възможност да избираме от много редица възможности, включително наследени такива от бума на чуждестранните пазари. Например, всичките тези ваканционни имоти нямаше да се построят без участието на външно търсене, но реално погледнато в момента българинът е основният купувач на тези имоти, тъй като те са тук и те няма къде да избягат. Реално, докато не дойде друга голяма група от чуждестранен интерес, каквато обаче не се задава за момента, за съжаление. Защото преди 15 години или даже 20, когато стартирахме, ние бяхме много като че ли отворени и атрактивни за чуждестранни инвеститори в недвижими имоти, докато това нещо се изгуби след кризата от 2008 и така и не успяхме да възвърнем интереса на тези загубени пазари. Не говоря за европейските такива. Има ли обяснение на този процес или просто това си пазарни цикли? Може би, когато България беше все още нов член на Евросъюза. Тогава, основното движение беше поради влизането ни в Европейския съюз, очакването за бързо нарастване на цените, за което ние не бяхме готови да бъде така устойчиво и дългосрочно. Добре, на финала, ако трябва да... Сега знам, че това е много такъв дългосрочен изстрел. Сега няма да питам за прогнози след 10 години колко ще струва един квадратен метър в София, нали, така нататък, конкретика. Но все пак, ако трябва да се опитаме така наистина да се отдъпим малко назад, да видим какво случи през последните 20 години и как ни се промени въобще гледната точка за това, какво представлява жилището и като място за живеене, и като актив, всъщност финансов, това с което започнах. Да очакваме ли някакви така тектонични промени в следващите 10 години на този пазар или по-скоро влиза в фазата на на зрялост и на по-спокойни движения? Определено вече сме зрял пазар. Няма ги тези, самите кризи, през които преминахме и пандемията, и войната, и сега следваща такава. Вижда се как пазарът остава устойчив. Разбира се, подкрепен от редица фактори, които влияят в положителна посока за късмет. Така че по-скоро очаквам да се хората да оценят това, което имаме тук като дадености, да започнат да притежават и да се стремят да живеят на различни места, в зависимост от нуждите, които имат и моментното състояние, т.е. не е толкова дългосрочно обвързване с един имот или една локация. Вече все повече хора имат по повече от един дом. Някои ваканционни, други просто сменят според сезона. Това е и в резултат на гъвкавата работа, която е възможна в днешно време. Но като цяло се надявам, че не само българите, но България ще бъде мястото, където хората ще искат да закупуват имоти и да бъдат. Може би все повече хора обръщат внимание на средата, защото дори си вземеш перфектното жилище с перфектния парцел и двор и така нататък, все пак в средата, в която се намира, не е окей. Това много хора вече го виждат. Трябва, може би, следващата така голяма вълна от усилия да се хвърлят там. Следващата голяма вълна от усилия, трябва да бъде насочена към осигуряване на нормални условия. Аз следя дебатите, които вървят в момента и БНТ правят една много интересна рубрика за кметските избори и всъщност виждаме, че в цялата страна едни и същи са проблемите. Липса на асфалтирани пътища, липса на градски транспорт, села, които нямат редовен транспорт до големите градове. Всъщност големия провал тук не е на имотния пазар, защото имотния пазар генерира наистина качествени нови сгради, жилищни комплекси, опитва се да компенсира в голяма степен липсващата среда в града, като създава такива собствени дворове и среда на живот, но това далеч не е достатъчно и хората все повече ще имат претенции към подобрение. Което също е добре. Може би с това пожелание е хубаво да свършим този разговор. Благодаря. И аз благодаря. Полина Стойкова, със сигурност следващите 10 години имотите ще са пазар, който ще има какво да се види. Надявам се, ще има още повече поводи да си говорим за него. Благодаря. Ако има някакви въпроси сега...
имате някакви въпроси сега към Поля, ако най-после в кафе паузата спокойно ще обменим мнения.